Сериозно променя ситуацията и за четирите тима. Начало на сблъсъка Арда срещу Ботев Пловдив от 33-я кръг на FBET Лига с 0-4. Всъщност това е едно от двете поражения в последно време за състава на Ботев Пловдив. Добри действия от Самуел Акери, който се справя с Лозев. Подаване ниско по тревата, изстрел на Секолич, намеса на Анатолий Господинов. След това добре. За момент състава на Ботев Пловдив с човек по-малко на терена. Съвсем скоро това ще бъде променено. Каква грешка обаче сега и шанс за Ботев Пловдив. Уме Емануел с изстрел и топката попада във вратата 1-0 в полза на Ботев Пловдив в 32-та минута. Каква грешка само от страна на Принцо Кезие. Грешка, от която състезателя на Ботев Пловдив се възползва по възможно най-добрия начин. Радости за гостуващата агитка. Още веднъж обаче как се стигна до всичко. Сякаш Принцо Кезие не се ориентира добре къде точно се намира съперника. Реши да... Ето тук с първото докосване да загърби Уме Емануел, само че докосване... Вачукво бе на път да се измъкне. Топката остава за Ботев Пловдив до момента, в който Джалал Хюсинов не се намеси. А в този момент чуваме и последния съдийски сигнал. Арда и Ботев Пловдив се оттеглят на почивка при резултат 1-0 в полза на гостите. След първите 45 минути резултата 1-0 в полза на гостите след попадението на Уме Емануел. Дошло в 32-та минута, начало на втората част. Емануел с трудно овладяване на топката. Каква грешка обаче сега от страна на Принцо Кезие. Възможно за Ботев Пловдив. Кристиан Вачукво, изстрел на Вачукво. Топката минава покрай вратата. Като това ще даде възможност Арда всъщност, хем да разполага с още един състезател в предни позиции, освен всичко друго да има и за това статично положение, обаче неговите съотборници ще трябва да се защитават с човек по-малко. Йонас там прави така, че и деветия ъглов удар в двубоя за Арда да не донесе завършващия изстрел. Цонев добре видя Тонислав Йорданов, който добре овладя и с едно докосване връща топката към Борис Тютюков. Резултата е изравнен. Какво влияние може само да окаже даден футболист, появявайки се от резервната скамейка. С първото си докосване до топката Тонислав Йорданов направи така, че да я овладее по възможно най-добрия начин, а с второто да я центрира към Борис Тютюков, който с глава да не остави никакви шансове на Матвей Игонен. Страхотна реакция от състава на Арда. Ето пък какво носи рискът да избереш Ехиджелка след края на сезона. Естествено с наближаването на последните дни на сезон 2023-2024 в FBET Лига е логично да поглеждаме и по-сериозно към евентуални трансфери. Сега шанс обаче за Ботев Пловдив. Кристиан Вачуква този път с точно изпълнение. Домакин на днешния си съперник в последния кръг, но да видим това нападение, което изглежда обещаващо. Шанс за второ попадение. Секолич стреля, Анатолий Господинов се намесва. Мартин Секолич добре загърби противник и сега се впуска в предни позиции. Мартин Секолич разполага с добра скорост. На път бе да надбяга Пламен Крачунов. Запазва обаче шанс за второ попадение. Добавка след това. Цонев обаче връща притежанието. Хубаво извеждащо подаване сега към Станислав Иванов, който решава да стреля. Ключова намеса от страна на Матвей Игонен. Първи сблъсък, между другото, между Душан Керкес и Николай Киров. Ще има ли победител в него обаче? Изстрел сега от далечно разстояние. Важна намеса от страна на Матвей Игонен. Центриране на Тонислав Йорданов на близката града. Топката попада в мрежата. 2-1 за Арда. С
петия си точен изстрел. Играчите на Николай Киров правят ключова крачка към 3 точки и към пълния обрат в двубоя. Автогол на Йонас Там. На близката града бе насочена топката. Пламен Крачунов не успя да я продължи, но една от последните ситуации, една от последните възможности за Ботев Пловдив да изпрати топката към наказателното поле на Арда. Това обаче не се случва. А отбора на Николай Киров стига до изключително ценни 3 точки в